Много съм щастлива от това, че за пореден път съм една от избраните да получат тази стипендия, защото е изключително важно за, освен за развитието ми като студент, и за личностното ми развитие е изключително важно, а защото осъществявам една мечта да се занимавам с театър и да правя това, което наистина искам. Няма така. Моля ви, хопове, да ни помогнете в нашите начинания. Сега! Наравно с вас. Участвам в държава. Зато изкърбяйте да се огорчени и развалят държавните ми работи. А знае, че началото са винаги негодници. Кълва се, тя говори истината! Изпуснах се. В събранието ще внимавам. Паднах на точното място и без тази стипендия това нямаше как да, така да се случи. Нямаше как да продължа своето обучение. И съм много щастлива, че така съм в клас, в който няма никаква дискриминация и всичко е наистина великолепно като отношение. Дори към края на своето обучение започвам да си мисля, че няма нищо по-хубаво от това да си циганин. Изключително гордо се чувствам от този факт. И съм много щастлива и доволна от това, че родителите ми никога не са ме карали да се срамувам или да, така, да изпитвам някакви неприятни чувства от факта, че аз съм циганка. Била съм възпитавана наистина в духа на това да обичам корените си и да се гордея с тях. Аз не мисля, че така ромът като такъв е човек, който не знае какво изкучи живота си. Въпросът е доколко имаш възможност да се развиваш и откъде идваш. Ако майка ми, баща ми не ме подкрепяха, нямаше как да продължи или да правя нещо за себе си. А след това и за тях, защото те са много щастливи от това, което виждат. Така че не смятам, че като цяло моя етнос няма възможност или няма силите да се справя. И доказателството за това съм и аз и много други мои приятели и колеги студенти, роми. Аз в надпис се чувствам прекрасно. Още циганин да си в надпис, това е. Прекрасно се чувствам. Открих великолепни приятели. Хора, които знам, че просто ще останат живота ми до края. Няма как да... И не само защото правим общи проекти и в момента играя в представления, които и след завършването ми ще продължим да играем, а защото открих хора, с които така имам общи идеи за театър, което хич не е малко. Така че аз в надпис, това е моето място, със сигурност и съм окей, повече от това. Класа ми разбра, че аз съм ромка още първия ден в моето обучение. Въпреки, че аз съм в класа на професор Здравко Митков, който спомена малко по-късно, че усетил нещо в мен, но така замълчал деликатно, докато аз, разбира се, станах и си заявих съвсем честно и откровенно. Аз съм циганка и така, без абсолютно никакво притеснение. В началото някои от тях не вярваха. Беше им абсурдно и смешно, но след това започнаха така в общуването ни откриха много елементи, които така водят към това мой корен. В момента много от тях вече знаят цигански, ползват се много думи от моя личен речник.
И съм щастлива. Съветът ми към хората, към младите хора, които искат да са студенти и да се занимават с това, което искат, е наистина да не се предават и да не се отказват. По никаква причина. А фактът, че съм в Театралната академия на България, все повече доказва и показва пред самата мен, че никой не го интересува кой какъв. Никой не се интересува от етническата ми принадлежност, а само единствено таланта ми. Дали мога или не мога нещо. И когато видя, че можеш, просто нищо друго не ги интересува. Така че никой няма право да се отказва, когато знае какво иска. Абсолютно.